Не ви е страх и искате да разберете дали любимият човек е верен и искрен с вас, тогава останете с мен и изберете една карта от моите 3 варианта. Съсредоточете се и изберете този, който най-много ви привлича. Така. Всички, които са избрали първи вариант, шестица жезли. Тук няма съмнение, вашият човек е верен, човек на живота, позитивен и това, което му е в главата, това му е на устата. Поздравления за вас, може да му се доверите. За тези, които са избрали втори вариант, колесницата, прекрасно. Тук тази карта също не говори за човек, който лъже, който мами и който обича да увърта в отношенията, но човек, който обича да пътува, промените, може би това във вас създава определена несигурност, защото е доста подвижен и доста често сменя мнението си и идеите си. Така. И за тези, които останаха и са избрали трети вариант, рицар жезли, бих казала, тук понякога вашият човек доста често прави смели обещания и понякога не ги спазва, не защото не иска, ами защото бързо прегаря, точно както рицар жезли тук. Ако ви резонира това предсказание, последвайте ме за още такива и натиснете сърчицето. До скоро!